Уважаеми зрители, турският сериал в българската политика тече и скоро не му се вижда края. Какво ли ще се случи? Кой ще се загуби паметта? Кой ще падне от кон? Кой ще се отрови с локум? Кой ще се окаже баща на жена си? Още не е ясно. Вижте какво се случи в последния епизод от сериала. Четин Казак с номинация за лидер на ДПС. И цитирам, номинациите за лидер на ДПС започнаха. Областната структура на движението в Габрово издигна кандидатурата на депутата Четин Казак. Той заедно с Мустафа Карадая и Рушен Риза са триумвирата, посочен от Ахмед Доган за временно ръководство на ДПС. Край на цитата. За да обсъдим ситуацията с ДПС, при мен е един от членовете на триумвирата. Това е триумвират, това е Мустафа Карадая. Добър вечер, как сте? Добър вечер! Както обикновено съм, дразнещ е падал. Добър вечер, как сте? Вече ви отговорих. Както обикновено, дразнещ е падал. Дразнещ и подъл. Точно така, господин Трифонов. Добре, как ще коментирате номинацията на Четин Казак за лидера на ДПС? Ко речи? Как ще коментирате номинацията за лидер на ДПС на Четин Казак? Той рекох. Вижте какво, господин Трифонов. Да. Дали ще е той, дали ще съм аз, или ще е Рушен Риза? Да. Няма нищо да се промени. Айде бе. Едно е сигурно обаче. Ако Четин Казак бъде избран за лидер на ДПС, да, от радост ще се напие като казак. Добре, а вие имате ли амбиция? Амбиция да станете председател на движението, т.е. там, какво се води, лидер на движението ДПС? Е да имам и да нямам, няма да ви кажа точно на вас. Господин да. Елюминат, не. Как очаквате да ви кажа? А? Или да ви викам по-закратко Елю? А? Добре искам... звучи, нали? Да. Само да ви попитам нещо извън разговора. Интересно, аз не знаех, че елюминатите не носят чорапи. Това е някаква нова мода във вашия орден, нали така? Не искам да коментираме това сега. Искам да говорим за това вие в какви отношения сте с Четин Казак. Е, това ме вълнува. Ние сме в добри отношения. Тоест? На рождения ми ден, Четин ми доведе една труженичка. Вика ми, Карадая, това ти е подаръка за рождения ден. И какво? И ме кара да я... Подарък! Какво да правиш? Ще го обидя, ако го върна. Значи вие твърдите, че от партията на Местан Дост са ренегат. Е? Защо? Разбира се, че са. Защо? Вижте, чуйте ме. Да. Скоро всичко ще е ДПС. Да, всичко аз съм ДПС. Да, бе, да. България е ДПС. Да, бе. Само вие сте някаква ядосана птица. Чавче някакво. Само вие нещо се... така... измъквате от ДПС. Добре ли сте? Не. И за това ще се изразя ахметафорично. Да. Мечопох също е ДПС. Защото... Защо? И той бърка с цяла лапа в гарнето с меда. Добре, чакайте сега. Успокойте се. Мислете за нещо приятно. Например, добре, доволни ли сте, че отстранихте Лютви Местан от ДПС? Баш съм си доволен. Браво. Въпреки, че да махнеш човека с най-правилен български е на негово място да сложиш точно мен, е все едно на мястото на Фреди Меркюри в Куин да махне, да сложиш Фики Стораро. Добре. Как ще се справите сега, когато се разделяте с някои от вашите членове заради това, дето става там вижте, с... Вижте. Да. Аз съм против разделянето. Да. Защото за всички е ясно, че разделянето не е хубаво. А кое е хубаво? Нека да се изразя ахметафорично. Да. Например, вижте разделената на път коса на Даниил Боримиров. Какво е? Ужас! Ага. Ужас! Бре, как поправихте на националния празник? Не си спомням вече. Ама как не си спомняте? Това беше само при няколко дни. Говоря вашият за 3 марта. Беше преди няколко дни. Нашият турският е на 29 октомври. Чакайте сега. Как ще коментирате,
че се очаква турския премиер, т.е. турския президент Ердоган да подкрепи партията ДОСТ. Лошо. Лошо, Пиле, лошо. Много лош въпрос ми зададе. Вижте, ситуацията е лоша, защото така рейсовите от Турция ще гласуват за тях. Освен това, ДОСТ не е цялото име на тази партия. Цялото име е ГАДОСТ. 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 Добре, провеждате ли срещи с вашите партньори? Никакво обсъждате? Наскоро се срещнах с един от кръга Котараците. Котараците? И, точно така. И му викам, сега, като ви спреха поръчките, искам да те питам. Малко коте, хемос има ли? Добре, кога ще почнеш да говорите правилен български, бе, Карадая? Не съм очаквал такова отношение от вас, господин Трифонов. Защо? Аз си мислих, че в това студио езикове и граматически забележки може да прави само Мариан Бачев.